Здрасти хора, съм Мишо Генг БГ, а ние сте с новия клип на Clash Royale, който ще е 2v2 битки на Clash Royale. Ще изчакам малко да зареди. Това е нашия дек с 3 легендарки: Inferno, Dragon, Sparky и Graveyard. Отворихме този Crown Chest и ще правим 2v2 битки и този чалендж, като събера още малко джемове. Ще снимаме клип на този чалендж, защото има още един ден и 18 часа, а на нас още 5 джема. Няма смисъл да играем, вижте колко коронки, и аз дори не бях на първо място. Аз бях на второ място, 123 корони и на никой не му се падна легендарка. Значи никой няма да му спадна легендарка. Започваме битките. Сега ще направим една битка. Ще направим няколко битки и ще видим какво има нашият съотборник. Той има Lava Hound. Не дай да пуснеш Hawk Rider. Ние ще пуснем един Graveyard тук, защото не знаем какво да направим. Всичко тук е рейджна. Той дори има стрели, ако пусне скелет, и това не е хубаво изобщо. Да, това е хубаво. Сега ще бием първия тавър. Тук няма с какво да справим, за това ще пуснем един Wizard. Тук ще пусне. Тук може да бием. Така ще го вземем с 3 краун. И Тенкс, готово. И ние печелим 3 крамнахме го 3-1, дори не са ни барнали кулата. А пък ние се старахме много, без да иска. Тук имаме Graveyard, Inferno, Dragon и Sparky, 3 легендарки отново. Може да ме направите лидер. На нас ни остава точно някой донейта и ще направим сигурност. Вижте, имаме 4971 тотал донейшн. Вижте, ако ни дадат 5000 донейта, 5000 донейта и ще имаме 30 джема, с което ще може да направим някои игри на специален евент. Аз първи път направих 8 победи и 3 загуби. За малко ще взема легендарните. И точно от тук ми падна легендарката Sparky. Sparky на 8 победи. Ние много искаме Lava Hound. А тук сега може ли да направят лидер? Списал най-силният в колана, според Доналд Тръмп, да, гледах вчера. Giant, той има Nightwitch, ето някой има тук на легендарки. Тук имаме Graveyard, който много яка, но имахме или много. Сега ще направим още една 2v2 битка. Сега ще пробваме да направим една игра с дек номер 3. Тук имаме дек номер 2. Това е дека с най-ефтини карти. Това е един дек, който не ми харесва. Затова ще играем с дек номер 3. Да видим. Днес ще имаме в Clash Royale, но ние сме в самата игра, няма как да се случи това. Да видим той какво има. Пусне голем, пусне мега имаше хубаво. Нещо пуснем един гоблин, барел. Дали може с отборниците, аз да мога да копирам карта на съотборника ми и така ще е много яко, защото
Иначе не става. Ще пробваме така с Найта и с те двамата. Или е така Миньон Хорд. Ще пробвам с Миньон Хорд да ги спам преди Уизърта да стигна, че иначе няма да е хубаво изобщо. Тук тук ще ни подмирят, нямаме еликсир за нищо, то да не е хубав. Съжаление, загубихме тази битка. Ще моля 600 лайка на този видеоклип. Това е най-ефтиният дек в играта и се пробваме веднъж да прави трика с него на обикновена битка, която беше много, защото ние не се беше отказвам. Малко интернета ни. Ето. Прави ни се и да видим какво става. Този има ломбърджак. Нямаме ефтина легендарка е Далок. Знаете ли какво се прави тук? Тук така сме взимали тавари, че знаете ли какво става? Верно. Толкова сме спарки, ще е много прецакан. Найт. Имам да 4 скелети. Тук 6-7 еликсир, че отнеме. Това беше много гадно и тук ще запнем. Ще пуснем някакви гоблини. Много не обичам гоблините. Те се изхъбиха това и сега имам Fire Spirit и Ice Spirit и ще се пробвам да запнем, но няма да стане нищо. Трябва да се запнем Ice Spirit. Но няма смисъл да запнем Ice Spirit, за какво не да запнем Ice Spirit. Ще пуснем Night. Тук спир гоблини. Ще пуснем тени скелетони. Това е много зор да живее. Не знам какво направихме с този ефтин дек. Когато съм да анаркирам, му пуснеш целия дек наведнъж. Затова ни е запа. Това запа ме игра само заради Найт. Така се купнем, тук само пускаме всичко, каквото можем. Вижте какво пускаме и ние. Правиме бати комбото. Всичко умря, но ако не решим. Тук има гоблини. Game, thanks. Това бях аз. Аз бях Мишо. Вие бяхте с мен. Моля, харесате клипа и се абонирайте за канала ни. Чао!